Здравейте хора, в новото видео. Днеска ще играем на една игра с желета. И също ще направим май другата седмица или утре пак едно видео с истинско желе. Затова да. Ще ви кажам какви са нужните продукти. Аз вече имам всичко в тази игра, затова няма да е чак толкова забавна. И затова да... Ако искате още такива игри с желете, пишете в коментарите. Също може да ми кажете как ви, нали, ако вие искате едно желе, също дадете как име някакви емоджита, които да следвам. И да, и тук има много желета. И тук може да ползвате, да спрете видеото, да гледате всички и да ми кажете какъв вид желе да направям. И то да са като някакви емоджита ваше и името на желето ще е вашето име. Затова сега ще направим едно желе, което прилича като мен. Сега, днеска носим розови дрехи. Затова е да намерим розовото, същото розово, което носим, и това е това розово. Вие може да кажете както вие искате. Вижте сега. Само да ви покажам всички цветове, каквито има. Има много цветове. Може да спрете видеото и да изберете. Не. Влезнах някъде. Ето ги, затова няма да се връщам, желано ще избирам това. Това няма желе на мен, на някой друг. Чакай, искам да направим желе, едно желе и да видите кое е сега. Нейният любим цвят. Оли, мале. Влизам тук. Не, искам тук да виждам някои неща. Добре, и сега ще влезнем. Любимия и цвят. Не беше това розово, беше друго розово. Беше... Не знам кой е любимият цвят, ама мислям, че беше Rose Pink, защото е много красиво. Сега. Нейната буква почва с пак А. Тук сега ще напишем. Тя почва с буквата. Няма да ви кажем с коя буква почва, защото това ще е толкова лесно. Сега тя има. Сега. Тя е певица. Тук имам ли някакви неща за певици? И не е Барби, само да ви кажа. Ако някой се чуди от това, не е. Тя е много хубава певица, всички я обичат. Това... Тя има една дъщеря, който тя се казва от един от сезоните на английски. Stormy.
Stormist, това да. Това като Storm. И ако разбрахте, тя има хубави устни, затова да се розови хубави устни. И не е Барби, а е Ариана Гранде. Ариана. Да. Сега... Оли май, каква е тази игра? Добре. Айде на някаква друга сега. Тази дама ще изтриме. Добре, сега ще играем на... Ако искате да играем на Майнкрафт или вижте хора. Ако искате да играем на някакви от игрите ми, ето ги. Може да спрете клипа и да пишете на коя искате. Тук имам още една. Само да я преместя. Тя ще стои тук. Ето ги всички игри. Сега ще играем на Roblox. Ако някой позна Roblox, браво! Той печели. Също сега ще играем на много различни игри. Мислям сега да играем на... Къде ли крайница? Ай, на крайница. Ако искате кацагите да пишат какви игри ще играем, аз ще... О, тук е някой. О, те вече почнаха игра. Малко ще почакаме 2 минути. Чакай, само ще спрем клипа. Играта се вържи и само 2 души не можаха да хванят. The backyard. Добре. Тук и миналия раунд сме играли. Сега кой ще иде? Аз много ли съм добра в тази игра? Ще се опитам. Кой ще е? Аз? Абрате, това ми е името в Roblox. Аз ще съм. Добре. Малко читвам аз. Ще гледам. Така. Кой къде ходи? Ще гледам. Там има някои хора, май. Някой каза бай. Е много хора там. Оли, аз много не обичам да играм като ит. Много не обичам. Повечето хора отидоха там. Аз ще отидам също. Да. 16, 15, 13, 14, 11, 10, 9, 8, 6, 7, 6, 5, 3, 4, 3, 2, 1. Мога ли да играм сега? Имам сега 4 минути. Не, аз паднах, що паднах? Що пък паднах аз? Не знам. Има ли начин как да отидем на пейката? Видях много хората отиват за това. Ще падна. Там имам повече хора за това. Какво имам? Поне 2 души. Да, ще късметлийско, защото аз много не мога да хващам хора, затова някой каза бай. Не знам кой беше. Сега отивам горе. Давай. Чуха останалите. Опа.
Сгубих си като една минутка. Ще го хванам. Хванах го, хаха. Хванах го. Тук в храстите много се крият. Отивам сега в дървото, защото там има много хора. Ще и тук някъде като... Тук ли беше? Тук има за скачане. Отивам там. Или това е за телепортация. Не знам. Това е за скачане. Бях права. Дивана е скачащ. Уникално. Ще получам тази стотинка. Мога ли да я получам? Не мога. Скука. Ще учим дървото, защото там има хора. Той бягал. Или че не знам. Получих Robux. Знам, че не е Roblox. Roblox. Сега ще ходим. Да видим къде е. Опа! Май ги хванах. Май ще хванам, да. Хванах я. Хванах я. Имам още 7 души да хваща. Добре. Отивам за да го хвана. Къде отида тя? Масата ли отиде? Няма я. Къде? Просто... Там е много хора, ще не отидох там. Ще я хвана. Останаха ми още май. Знам. Айде. Само Backyard ще играем. Ако искате да играем играта за Backyard. Да, кухнята, любимото ми. Една от любимите. Защото там аз знам къде се крия. Дано не съм аз. Защото миналия раунд бяха аз и аз загубих. Да, не съм аз. Оле, сега ще ходим и ще бягаме. Какво? Той даже не спечели. Той просто изчезна. Аз как играх? Добре, само... Пак ли за Backyard? Пак за Backyard? Вече 3 пъти се падна за Backyard. Put your hands in here. Where am I? Добре, хора. Довиждане. Аз съм тук с този човек. Добре, довиждане, хора. Дано да беше приятен. Довиждане. Защо пишете в коментарите какви видеа искате после. Чао!